Can we say when to stop it? You know, we'll... Okay. Well, anyway... Да, тък му навлизах в нещата. Грувът на това е много добър, наистина. Начинът, по който се използваха битовете, струваше ми се, че нещо много интересно ще се случи. Много ми хареса вокала. Имаше онзи индийски привкус към него, но това ми хареса. Мисля, че има една историческа линия, която върви през арабската музика, през индийската музика, която в крайна сметка ни обединява всички по един или друг начин. Мисля, че беше много обещаваща. Усетих я като интересна, като жива песен. И исках да чуя повече от нея. Да, беше много добра, наистина. Точно така. И на мен ми хареса. Аз просто бях всмукан от песента след 4 бита. Това, което ми липсва обаче, е голямата закачка. Харесаха ми нещата, но могат да се направят и по-добре. Още по-зарибяваща да е тази песен. Много ми хареса обаче това, което чух. Тази песен мога да си я представя във филм. На мен също ми хареса. Отново текста. Но в крайна сметка в този случай слушах музиката, така че това не ме подразни толкова много. Но групата е фантастична, наистина. 10 точки. Кой е това? Аха, ти си, да. Разбираш, че си ти. Много добра работа, човече. Нека ви кажа още нещо. На какво бяхте базирали този грув? Върху българска музика ли беше ритмиката базирана или? Моя партньор е румънец, така че не е точно. По-скоро беше индийска музика. А вокала, кой беше вокал? Това е българска фолк музика. О, не, това е индийска фолк музика. Вие сте използвали семпъл, така ли? Звучеше като нещо от Боливуд. Това точно беше нашата цел. Да, да, беше много добре. Много добре микс на различни култури. Беше наистина добър вариант. Идеята беше да не може да се разпознае като българска песен. Plus we wanted the lyrics to be stupid. Музикалните копелета винаги се получават добре. Истината е, че музикалните копелета винаги се получават добре, когато смесиш разни неща. Хареса ми, наистина беше много яко.